къде си вярна и любов народна, къде блестиш ти искра любовна, я силен пламък ти върни, да буен огън разпали. Брати и сестри, да ни чуят министрите, не ръкопляскаме за тях. Ръкопляскаме на нашата надежда, на нашата сила да извоюваме България за нас. До победа! Победа! Оставка! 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 Скъпи брати и сестри, достойни и трудови хора на България, да ни чуят властници. Ние държим в ръцете си едно цветенце и три байрачи. Това, което никога не трябва да забравяме. И то е едно – България! И аз искам надеждата от преди 15 години на трудовите хора, които остаряха в надеждата. А децата, които бяхме родили тогава, вече ги няма. Искам си надеждата, а ние носим днеска кръстовете от преживяната ни Бог. Днес, брати и сестри, се изправяме, за да кажем на тези, които ни управляват: ние повече няма да бъдем 9 милиона мишлета! С много добро чувство искаме да ви подадем ръка. Извървях половин България, има много болка и много страдания по нея. Ще достигна до всяко местенце, в което можем да помогнем и да провокираме и благотворителността. Скъпи, малки, по-големи и още по-големи момичета и момчета, да бъдеш такъв какъвто си, какъвто те е създал Всевишния и любовта на двама родители. Да бъдеш човек. Ако си дал на гладния дори трошица хляб от своят хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своят огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта, любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнема вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истина, но винаги идваш, идваш при нас.
цел от славата на някой друг, дори една частица. Ако си чул от клюката и я повториш дори една секунда, ако си враг на подлия, но го послушаш дори един единствен път, ако си ял от салата на свой приятел и го забравиш. Дали е трябвало, дали е трябвало, дали е трябвало изобщо, дали е трябвало изобщо да се раждаш? Дали е трябвало, дали е трябвало, дали е трябвало изобщо, дали е трябвало изобщо да се раждаш? Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта, любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнема. Яратъвтя, яратъвтя, яратъвтя. Ти закъсняваш понякога истина, но винаги идваш, идваш при нас. Ти закъсняваш понякога истина, но винаги идваш, идваш при нас.